Здравейте, аз съм Криси от Сгушени и днес ви приветствам с добре дошли в нашия шоурум, където ще ви покажа не какво да е, а едно от новите ни бижута. Разкошните ергономични раници на марката Love & Carry, в които ви обещавам, че ще се влюбите. Продуктът е подходящ според описанието на производителя от новородено бебе до приблизително 2-годишно дете, но, много важно уточнение от мен, нашата препоръка е ергономичните раници да започнат да се ползват след 3-месечна възраст на вашето бебенце. Пълно описание и характеристики на продукта ще откриете в линк, който ще оставим отдолу в описанието. И напомняме, че ако имате нужда от помощ при избора на оптимална, най-добра, разкошна, точно по мярка носилка за вас и вашето бебенце, може да заповядате на консултация при нас. И така, нека да започваме. Както ви казах, ергономичните раници One растат заедно с бебето от 3-месечна възраст до приблизително 2 годинки. Сега, обаче най-важно е да настроим заедно раничката за бебенце, което е приблизително 62 см високо и е около 3-месечна възраст. Започваме оттам. Първо да намалим панела на височина. Как се прави това? В основата на презрамките имаме тези катарамки. Хващаме и затягаме максимално. След това отиваме от другата страна и правим абсолютно същото нещо. Много е важно катарамите да ги затягаме винаги симетрично, за да няма хлабавина в ляво или в дясно при поддръжката на главичката на бебето. Следващата много важна стъпка е да настроим панела на ширина, за да отговаря на моментната ширина на разкрача на вашето бебенце. Сега ще ви покажа колко е лесно, бързо и удобно да се регулира, като на всичкото отгоре от Love & Carry са се погрижили да имаме и водачи за по-несигурните, с посочени приблизителни сантиметри височина на бебето. Сега в момента виждате, че аз отлепих и залепих велкро лепенките на възможно най-тясната позиция, която е приблизително за бебета около 60 см. Двете най-важни неща да регулирам раничката на височина и на ширина вече са налични. Продължаваме нататък. Следваща стъпка е да сложим колана на талията ни. Ергономичните раници винаги започват с това. Слагаме колана на талията ни. При малки бебета колана се слага една идея по-високо. Следваща стъпка, изключително важна, е когато ще закопчаваме катарамата, да промушим първо през ето този ластик за безопасност, който има много важна функция. Ако раничката, т.е. катарамата се разкопчее докато носим бебето, не дай си Боже, този ластик държи да не се отвори нацяло кръстният колан. Така че не забравяйте винаги да промушвате през този ластик. След това завъртаме раничката, така че панелът да се падне точно по средата на нашето тяло. След това затягаме хубавко колана и продължаваме с закопчаването на презрамките. Но както вече ви казах, тъй като сега ще ви покажа как се регулира раницата за по-малки бебенца, Love & Carry са помислили именно за най-малките. И то нещо изключително важно, да се избегне напрежението в гръбначния стълб на по-малките бебета, които все още не умеят добре да задържат главичка изправена. Как се случва това? Сега ще ви покажа. В колана, зад ето това хубаво удобно джобче, има скрити катарами, в които ще закопчееме предварително през рамките. Слагаме ги ето така на раменете ни, хващаме първо едната, повеждаме я и закопчаваме, докато чуем щракване. След това взимаме другата презрамка и по същия начин щракваме. След като чуеме щракването, сме готови да продължим нататък. Мъничките бебенца можем да ги сложим по ето този начин в ергономичната раница. Това е моето бебе, което го гушвам. Отварям леко краченца настрани, смъквам надолу до момента, до който тази ръка усети вече, че е стигнала колана. След това продължавам, като центрирам дупето хубаво в средата на панела. Слагам си едната презрамка, слагам си и другата презрамка
И накрая остава да затегна хубаво и двете през рамки абсолютно симетрично. Както виждате, моето бебе се е настанило удобно. Всички правила за безопасно носене на бебе са спазени. А те са: главичката на бебето да е обърната на една страна с леко повдигната нагоре брадичка. Да има опора в основата на вратлето и също така бебето да е застанало в поза жабка, при която дупето пада надолу в панела, а крачетата са свити в коленца напред и нагоре. Ако не ви е приятно да имате такива стърчащи коланчета, в края на всяко едно от тях имате еластиче, с което можем да навием коланчето и просто да го закрепим, за да седи ето така подвито и да няма какво да ви дразни повече. Това беше носенето на бебенце, което все още не може да държи стабилно главичка. Нека продължим нататък с малко по-голямо бебе. И така, първо разкопчаваме раницата. Представяме си, че нашето бебе вече е на около 6-месечна възраст. Сваляме раничката, поставяме бебето на импровизираното ни леглце и сега следва да си настроим ергономичната раница за бебе около 6-месечна възраст. Като всъщност това, което ще ви покажа, може да го ползвате за последващите месеци, като правилото как да регулираме раничката е изключително лесно. Панела трябва да е на такава широчина, че да поддържа бедрата от коляно до коляно. Обикновено около 6-тия месец бебенцата са средно около 68 см високи. И сега аз си ползвам това, че тук имам водачи, които ми посочват как да постигна тази ширина за височина 68 см. Така. Следващото много важно нещо е да отпусна малко от панела на височина. За целта идвам от ето тази катарамка, отпускам и с две бързи и прости движения раницата ни вече е абсолютно готова за носене на малко по-голямо бебе. С едно голямо но, тъй като 6-месечните бебета вече могат абсолютно спокойно да контролират горната част на тялото си, няма нужда да кръстосваме през рамките отзад на гърба и да ги закопчаваме в тези скритите катарами, които бяха за по-мънички. Преминаваме към стандартно закопчаване, като за целта тези катарамки ги вадиме от тези коланчета, които ги държат. И сега ще ви покажа как слагаме с 3 прости стъпки бебе в ловен Carry One. Както знаете вече, почваме първо от закопчаването на колана. Първо преминаваме през ластика, който е за безопасност. Както казахме, той е изключително важен и е хубаво да си създадете навика да го закопчавате всеки път. След това фиксираме раничката така, че тази платка, ето това, да се пада точно по средата на кръста ви. Платката за ломбална подкрепа за кръста на родителя е нещо изключително ценно и тя ще ви помага, когато бебето започва вече да качва чувствително на килограми. Нейната роля е да разпределя тежестта на бебето равномерно по кръста ви, за да не усещате напрежение в таза. Супер практично, супер ценно и със сигурност много добра опция, ако имаме малко по-тежко, по-едро бебе или пък вече прохождащо детенце. Преди да сложим бебето, трябва да си закопчеем през рамките в катарамите. Щракваме. От другата страна правим абсолютно същото. Така регулирана раницата може да се носи месец, месец и половина и единствените корекции, които ще се налага да правите, е само когато трябва да се коригира панела на широчина и на височина. Следва да си взема моето бебе, което изненадващо порасна. И така, нека да продължим. Гушваме, отваряме краченца да излезнат извън панелчето, вдигаме нагоре, вдигаме, едната през рамка, другата през рамка. Следва да се закопчее ето това коланче тук, което държи през рамките, да не паднат от раменете ви.
И финалната стъпка е хубаво да затегнем раницата, така че да усещаме бебето стабилно. Вадим тази ръчичка, нищо че е кукла, трябва и на куклата да е удобно. След това донамествам бебенцето. И съм готова. Разкошна е, нали? Искам обаче да ви покажа още нещо, което тотално изстрелва Love & Carry One в висините и поне според мен е една от най-добрите ергономични раници, която е подходяща наистина за всяко време, за всяко място и за всяко дете и родител, разбира се. И това е нещо, което много често родителите ни питат, ами тази раница подходяща ли е за топло време, ами тази раница подходяща ли е за зимата. Сега ще ви покажа. Love & Carry е подходяща за абсолютно всички сезони. Защото вуаля! Мрежест панел и панел от плат. 2 в 1. Абсолютно подходящо за всички сезони. Така че когато наближат топлите месеци или примерно сте от двойките мама и бебе или татко и бебе, които много не обичат да има топличко, винаги може да се възползвате от това, че панела може да се отвори и всъщност през цялото време да се наслаждавате на едно проветрение, такова едно като морски бриз. Ето така. Мрежата е изключително тънка. Много голяма част от мрежестите ергономични раници с, честно казано, доста дебели полиестерни мрежи, което, честно казано, не позволява хубаво да навлиза въздух между вас и бебето. Но за Love & Carry категорично мога да ви обещая, че ще изпитвате истинско удоволствие, дори и в най-големите жеги. Хубавото е, че дори и зимно време, например, ако сте били навън и трябва бебето да е било опаковано, топло, когато влезете вътре, където е в някакво помещение, което е много загрято, просто сваляте панелчето и сте абсолютно готови. И така, друг много голям плюс, който аз лично много харесвам на тази ергономична раница, е ето този джоб, който е изключително функционален. Има си цип, който не позволява нещата ви да изпадат. Разбира се, този джоб може да поеме по-дребни, но необходими неща, като памперс, ключове, карта, да се разплащате по магазините. И така, за кого е подходяща? Тази раница е направена така, че да отговаря на нуждите както на по-дребни майки, така и на по-едри, по-високи родители, защото през рамките, т.е. подплатената част на през рамките е по-дълга и тя може да обходим, както виждате, аз съм сравнително дребна, 1,60 съм висока. Но ако примерно срещу нас седи родител, който е 1,80, 1,90, дори 2 метра, имали сме и такива родители, тази мека част на през рамките обхожда много хубаво отзад рамото и не се усеща абсолютно никакъв дискомфорт. Другото, което е много важно да кажа, че Love & Carry се предлага в 2 разновидности на плата, от който е изработена, което е разкошно. Тази материя, която в момента виждате, това е от стакан слингов плат. Както знаете, онези дългите шалове за носене на бебета, които всъщност са много меки, но много плашат родителите, са изработени от абсолютно същата много мека и дишаща материя. Това е 100% памук, което е друго много важно нещо, защото когато избираме бебешки продукти, все пак трябва да гледаме те да са такива, че по никакъв начин да не дразнят кожата на бебето. Имаме разновидност от слингов плат, раница от слингов плат, а другия материал, от който се използват, пак е 100% памук, но го наричаме памучен канвас. Той е една идея по-плътен, но все пак, имайки тази разкошна мрежа за проветрение, честно казано няма голяма разлика кое от двете ще изберете, просто идеята е, че може би слинговите раници с времето стават още по-меки и още по-приятни за гушкане. Така, щях да забравя, разбира се. Когато бебето заспи, защото бебетата много обичат да спят в ергономичните раници, или друг вариант, навън сте, твърде много светлини, хора, неща, които могат да разсеят, дори да изнервят леко вашето бебе, да го превъзбудят. Ето тук имаме една скрита качулка, която е изключително практична. Когато бебето заспи, можем да я ползваме. Тя отново е от 100% памук, така че няма да го запарва, не се притеснявайте. Но
може да се вдигне, ето така да се направи върху бебето един удобен мек навес, да го кажем, който да го скрие от слънце, вятър, досадни хора, които искат да пипат бебето, което трябва да заспи. Ето тук горе ще видите ето тези закопчалки, за които просто промушваме, бутаме назад и хубаво плътно качулката се опъва по главичката на бебето, без по никакъв начин да му влиза в личицето. Друго много важно нещо. Love & Carry модел One може да се носи по 3 начина. Отпред с бебе с лице към вас. Може да се сложи раницата отстрани на хълбук, което е препоръчително, когато детенцето стане на около 5-6 месечна възраст, а за бебета от 8-9 месечна възраст, които вече могат да седят по-стабилно седнали, можем да носим раницата и отзад на гръб. И един съвет от мен. Много е удобно носенето отзад на гръб, ако обичате да ходите по планините, тъй като по този начин можете да виждате пред вас какво се случва, а и ние можем много по-лесно да носим тежко, когато е отзад на гърбът ни. Каквото и да кажа за Love & Carry, модел One ще бъде малко. Ергономичната раница е изключително удобна, изключително добре пасва на родители с всякакво телосложение, както на по-слаби и дребни хора, така и на по-пълни и по-едри. Колана е с много приятна твърдост и създава усещане за изключително добра поддръжка. Както ви казах, все пак ето тази платка за ломбална подкрепа помага, когато детето проходи и стане по-тежко, действително тежестта му да се разпределя изключително ефективно върху нашето тяло. И така, ако сте в издирване на нова ергономична раница за вас и вашето бебе, смело ви насърчавам да погледнете този модел и да знаете, че действително ще направите изключително добър избор, ако заложите на него. Ако искате да разберете повече за Love & Carry модел One, заповядайте на нашия сайт Сгушени, където ви очакват подробни обяснения, характеристики и всички прекрасни цветове, в които може да откриете тази ергономична раница, както и много други. Ако все пак имате нужда от помощ при избора на подходяща носилка за вас и вашето бебенце, обадете ни се или ни пишете, за да запазите час за лична консултация с мен или с някой от нашия екип. И ви напомняме да се абонирате за нашия YouTube канал, където има още много полезни видеа, свързани с бебеносенето. Благодаря и до скоро!